Съжалявам, че това са единствените новини, които създавам. Аз казах, ако единствената ми мотивация да се явя за кандидат на кмет е нещо хубаво да се случи в София. Нормалните хора не се интересуват дали съм член на тая партия, на оная партия, на тая група, на оная група. Ако се роди дори една добра идея, ако се спре дори една корупционна сделка, ако се спре дори един незаконен строеж, аз съм доволен. Моята работа е свършена. Единственото, което казах на колегите, е, че тази агресия, която видях срещу мене вчера и днес, бих искал да я видя насочена срещу истинския политически противник. Защото до момента не съм чул една дума за ГЕРБ, не съм чул една дума за другите политически противници. Едва ли не, аз съм големия проблем на БСП. Не, не съм аз големия проблем на БСП. Големия проблем на БСП е абсолютната летаргия, в която е изпаднала. Категорично с 37 гласува за изключването на Георги Кадиев от парламентарната група на БСП Лява България. Това е решението. Единодушно. Георги Кадиев е известен с факта, че много често той е гласувал различно от решенията на парламентарната група, така че това по никакъв начин няма да се отрази на здравината на парламентарната група. Не виждам никакъв проблем от тук нататък с нейното поведение на опозиционна политическа сила. И има устав на БСП, според която тези, които са се издигнали и са пожелали да бъдат издигнати от друга политическа сила, автоматически отпадат като членове на БСП. Ще седя до колежката Баракова, предполагам. Прекрасна перспектива. Чудесна колежка.